Samuile! Къде си? Боже Господи, ако някой вземе и докаже, че цар Самуил е български цар, какво ще се прави? Ами аз ще влеза преждевременно в менопауза! То всички македонки ще влезе в менопауза! А после си казвам... Вижте бе, как ще е български цар? То крепостта му е в Охрид. Охрид по това време е бил България. О, ето няма да се спи. Дали да не изпи един такъв айриан, така да ме приспи малко. Но вътре има лактобацилико с балкарикус. Това е предателство към Македония.